Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще гледаме TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, искам и да благодаря на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят промокодът HEX в техният сайт. Използвайки който при първоначален депозит получавате бонус до 100%, при втори депозит бонус до 50% и трети отново до 100%. Важи само ако акаунтът ви е нов или не сте правили депозит до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играйте казино, ако сте под 18. А сега да видим на какво ще попаднем днес. Поемаме тук. Ах, no man. What if someone wants to sit there? Like, come on. What the fuck? Вика, ако някой иска да седне там, а то гледай какво става отзад. Вайка, букучарник. Майка мила. Жена, ти как още си жива? If someone wants to sit, they can sit. Аха, може да. Паркирах с буса до едно село, очаквайки тишина и спокойствие. Как обичам съм в природата. Еми, опа. Ако в това село има къща за гости... Абе, ужас маняк, защо е? Хората са дошли да го понясват. Давай, давай, продължавай към другото. Когато мъжът ти намери любовница, но тя се окаже голям пич. За мен е как не така? Проблем си женен. Аз мога да изтършам и двамата. Както теб, така и женати. Опа, жената май се е доволна. Обувки, чанти. Айде. Аз мога да купя всичко, което поискаш. Ще ви платя пътуванията. Замисли се тя. Нека да направим така. Тя ще му го остави. Леле, леле, леле. Айде. И как ти кажа айде, истината? Айде, айде, айде. Опа. Няма да те хвърля за скрап, обещавам ти, просто ще се закарам да те поправят. Аха. Айде, моето момиче. Айде, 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 айде. Ла, ла, ла. О, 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 о. Стига, котя, стига, стига. Стига, котя, моля ти. Няма, няма, не се сърди, не се сърди. Не, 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 не. Бррр. Стой, стой. Айде, бе. Бррр. Още малко. Бррр. Няма да те хвъргам за скрап, ма. Как ще те фъргам? Притести се количката! Майка да си е майка! Гледайте какво му налива! Леле-леле-леле, савойчето! Хумна ми идея това с кой мога да го пресъздам. Дали я боли? Или се прави? Милото! Опа, сега ще обърне. Я да видим, боли ли я наистина? Симулатор такъв малък. Оп. Среса най-вече. Сладурка. Това вечеряха Петър и Арчи днес. В купичките им забавно хранене сложих от любимият им бар в муж на всеки по две кюфтенца. Добавих и кози кефир. Първо, защото козито мляко е много хранително и второ, защото това е най-добрият натурален пробиотик. Освен това, без проблем върху него мога да сложа добавката, да изядат веднага. Не я ползвам като допълнителна защита вече трета или четвърта година и съм много доволна. Няколко стръкчета току-що от късната мента, тя е много полезна за стомаха и едни от най-полезните за кучетата, малинките. За блестяща и мека козина добавям няколко сафрида. Черешката на тази торта е пътпадъче яйце. Вечерята е готова и сервирана. Яба! Това вечеряха Петър. Искам да съм куче. Интересно ми е какви са коментарите. А кучето ми е изпратило това видео, добре. Бао, бао, пича стара куче. Тия куче ти ядат толкова храна от мене. 2500 лайка. Чизъс! Ако докарам моя кубичка, може ли да вечерам с тях? Припадам. Моя пес на двора го храним с хлеб и кюфтета. Един пластмасов леген. Въй, въй, въй. Когато тя се извинява, срещу когато аз се извинявам. А, така, мина му. Той даже с букет пича, въй. Не мина. Пробай пак. Трябва да спреш да пиеш. При доктора. Как така? Защо? Защото последната ти проба се изпари преди да можем да изследваме. Дошъл съм днеска за друго.
Искам много бързо да отслабна 3 кг. Защо 3? Защо ти да отслабваш? Ти си слаб. Така съм се решил, имам си причина. Той е пиян. Има вариант. София, Перник и обратно пеша. За 2 дни ги сваляш. Уля-ля! Има ли по-лесен начин? Другия вариант е да спиш с жена ти 3 пъти на ден. За цяла седмица. Ще ходи пеша. Его къде е Перник. Няма да стане с жена му явно. Имаш ли едно левче? Децата от 90-те. Дай ми... Нали? Когато с едно левче можеш да си купиш няколко неща. За лето ти излага, поне ще им дадеш, но... 20 цинки имаш само. Хубава е, дай. Ще взема поне една ледена бризалка. Тате? Или ледено сокча? Един малко неудобен въпрос. Трябва ми дадеш 2500. Казващо, нови айфон излези! Да не аз съм 100 от миналото на всички да му мислят за някакъв трохар. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Трябва да си взема нови айфон. Без това вече всички в училище си мислят, че живеем в някаква пещера и сме пещерняци. Айде, искам! Тате, имаш ли едно левче? Айде, дай ми... Добре, получавам му седе като медуза. Аз сега малко съм скован от фитнеса, ама... Деца, хайде, приготвяте се, всяка излизаме! Всяка майка с повече мамо, деца! Гледай ме! Да, добре, ама много бързо! Мамо, къде ми е динозавъра? Е, ти търси ли го този динозавър? Ба ти не ме гледаш! Добре, гледам. А, иде! Търси го! Мога и с двата крака. Да, супер! Аз се пребие! Брав! Някой го е взел! Пасо още една минута си намериш динозавър, след това тръгваме. Такъв момък иначе... не си виждала. Динозавърчо, къде си? Е, така ще го намериш ли? Динозавърчо! Дава съм мама! Оле, трето се появи! Ми не е толкова тая рокля за плаш. Оху, добре! Динозавърчо, къде си? И това откаченото си търси динозавъра. Преоблякох се. Е, ти не си се преоблякал. Не обърнах си шапката. Вау. Приключи си нещо. Леле. А мамо, кога ще ми купите морско свинче? След май ще се огранича до 2 деца. Ама това е зимно пълто. Гледай ме, моля. Ама айде отивай да се облъж просто с тротинетката към ръката. А мъжът през това време си гледа телевизия спокойно и чака. Как ще рисуваш сега? Къде си? Мъжът на къде гледа? На там или на там? Продължава това лудото. Къде си? Бъл също е на там. Не ми се получи зебрата. И защо не прилича на зебра? Много ти е хубава зебрата, мамо. Няма да излизам навънка. Айде, но се разсърди. Това е много движение. Ти пак не го видя. Всички ли се обуха вече? Готови ли сте? Мамо. Наках се. Не! Финала беше най-добър. Степане, защо не си сменил пелената на Сами? Защото има още място. Затова не съм го сменил. Каква е тази случайност? Как така прецени, че има още място? Е, ти не видя ли какво пише на опаковката? До 12 кг. Вей! Милото детенце до 12 кг. То толкова за цяла седмица няма да произведе, сигурно. Айде бе, къде е той? Закъснява. Млади, богати тарикати. Скръц. Васил? А, Адаш! Да, аз съм. Айде, скачай. А, къде е червената Тесла? Каква е тая кола? Ми той аз не виждам момичето от Инстаграм, така че... Къде е Филмар? Какво правим ли? Аз влизам в клуб 35, а ти се прибираш сам, защото аз няма как да се кача в това нещо. Айде! Иванка, изми ли колата? Да бе, човек, твоето Пежо свърши страхотна работа. За мацката, освен че нямаше нищо общо на живо, ами се оказа супер меркантилна. Абе, ще ти разправям сега като се видим. Айде, идвам да я взема. Ей, така се прави, браво, айде, браво! Къде той е? Хареса ми това! А, леле! Кекаю! Няма телефон! Замина! Мале, паузирах го точно когато пада. Ей, затова изключително много внимавайте! Здравейте, студенти! Oh, pardon, ученици! Здравейте! Аз съм Йорданка Коджабашева, дъщеря, second поколение. Какво е вашето име? Аз съм Иван, ве госпожо, ве. О, Айван, страхотно име. Students, днес ще говорим за комунизмът. Кой е Тодор Живков, знаете ли?
така да ви го кажа на вашия език, не че знам кой е. Кажете ми more. Вие побъркахте ли с всичките тук? Защо говорите така, бе? Ай, там да берете стробериз, бе. Това ми хареса. Отидат за две години в Англия, вече забравили българския. Хайде, моля ви се. Патенце, да ма загубиш мен, е си едно да загубиш предния си зъб. Ще се усмихваш, ама няма да е същото. Патенце, да ма загубиш мен, е си едно да загубиш мен. О, брат, какво става? Пичът, който гледа прекалено много TikTok. За какво? Що? Защото, брат, нямаш никакъв рис. Честно, никакъв рис нямаш, брат. Ти лафиш, брат. Скивай се да говориш като скапа на пета, брато. Никой няма да станеш сигма. Камо ли да бъдеш сигма като мене, брат? Добре. Не ми нарушай милинг стрейка, братле. Милинг? Кво? Кво лаф? Ще ме извиниш ли? Айде. Да си намеря някакъв гят. Скибиди тойлет. Скибиди тойлет. Бат, това се е побъркал. Пак е изплискал легена. Аз учети през нощта пияна чирка, говоряки със секцията. Да правиш това, което искаш. Този само на мене ли ми мяза на гибо? А, добре, не е гибо. Хич няма да мелея за те. Дори минута. Ако още един път си позволя. Ама и по същия начин се държи. Ако се казва маги, обикаля всички шпаги. Ако някога поискаш да ме видиш или да чуеш моя глас, не дей, не дей. Няма, не мерси. Кучето ми ме излага публично. Какво му има, бе? Ей, тъй като не го храниш правилно. Опитва се да проговори. Някой да му помогне. Когато се облечете еднакво без диската. Shit, shit, shit. Фул шок. Рип трамвайче. Най-добрият транспорт в София. А така. Накратко за нервната ми система. Тя няма да си облуе чорапа и ще избесне. Атака! Сваля и другия! Яба! Бебето се превърна в Гоку! Моците ми подсказват, ти шипне един шамар, обаче аз се контролирам, разбираш? И това изисква огромни усилия от мен. Моците ми подсказват... Ау! Това изглежда болезнено. Къде ходиш ти цял вечер, бе, Красимири? Краската! Ти знаеш ли кое време е, бе? Кое време, бе? Тази я взимат училката. Така, май, закускаш ли ме месец тази чулка? Закуска като... Закускай са в тази чулка, бе! Не слушай това, не слушай това! Сега, слушай ма внимателно. Кое вече му се подава? Никво пиене наказан. А, бега от тук, бе. Чо, че те спукам от бойнач. Знаеш, че така ще направиш, аз за това взех дажбата за две недели даже. Дома с една дажба, изчезна така. Ай, чао. Ще се върне на другия ден. Къде разбираш, че работата с клиенти не един е един билет. За къде? Ами, вие ми изберете. Я по-сериозно, моля. Колко хора чакат? Следващия, моля. Добър ден. Един билет, ако обичате. Срив да се повторя, за къде? Ами, чеках като ме гледате лицето, за кой град ви подхождам аз? Подето знам, ма. Значи не се чете по лицето ми. Не се чете. Вие ме обиждате. Да. Махай се. Кой е идиотка? Ти си идиотка. Казай къде ще ходиш, ме, идиотко. Ами... Ай, идиотка си, идиотка! Дайте билета за този влак, де тръгва. Давай, давай да се маха по-бързо. Купе този билет! Това е как ме изнерви. Това е как ме изнерви. Ай, това е как ме изнерви. И сега към следващите клиенти... Слошо! Съм от Сливен. Разбира се, че винаги имам самардала в себе си. Фу! Аз съм от Сливен. Естествено, че милинките трябва да са сладки. Аз съм от Сливен. Естествено, че съм ходила на училище с тухла в чантата. Заради вятъра! Аз съм от да Сливен. Разбира се, че винаги имам самардала в себе си. Само това в началото не разбрах какво е.
Младата майка в България. Рекордът за най-млада майка у нас искам е направен в Сливенската болница. Бебето е родено нормално, без никакви осложнения. Тежи 2,5 кг, а майката е едва на 11 години. Най-младата майка в България. What the fuck? Да, това... Стана като тренд. Мама, мама, няма мама. Като моята прическа не може да имате никога, ей. Като моята прическа не може, ей. Аз съм... Еми, по-добре да нямаме, често като казано. Като моята кса не може, ей. Въй, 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 въй. Така ден се нарежа какъв. Като Шаолин съм сега. Да, определено. Май съм готов. Не забравяш ли нещо? Баща ти те учи да караш. Кулата, бе, идиот, няма да плащам шибани глоби! Тате, класа ти тръгва. Ами не тръгва, защото е изгаснало, идиот! Добре, бе, аз откъде да знам! Ама как така, откъде да знаеш, да чуваш ли шибани? Не знам, бе, човек, бе, не знам! Хайде сега запали колата. Слез баща ти да кара по-добре. Излез от колата, веднага излез от шибаната кола! Стига, бе, човек, бе, нали се опитвам да кара, ами, не ме интересува! Май съм готов. Опитва се, ама няма да кара. Стигнахме, братне. Приятелят, който твърди, че не е богат. В така ще ли живееш? Да, ще какво. Е, брат, нали кача, че не си богат? Е, пич, нищо особено не е, стига. Е, ти от ли си, бе? Давай, давай. Грам пара немам. Що си слуша, брат, тук? Масата. Братле, имаш билярдна маса у вас. Да, що? Няма ли всеки? Братле, да. Имаш билярдна маса у вас и оставаш бокуците на нея. Е, да бе, какво проблем? Е, още ли твърдиш, че не си богат, бе, пич? Пич, нищо останало няма, само на те, аре. Всякакво друго ще изкарам. Напоследък ти казвам и серита ново футбол. Да намерим едно игрище, освен и да цъкаме, искаш ли? Брат, няма нужда да търсим никакви игрища, в смисъл аз имам игрище в двора. Имам и футболно игрище в двора, бе, брат. Имаш шивано футболно игрище в двора и продължаваш, че си богат, така ли? Брат, ти нямаш ли? Братле, кой има футболно игрище в двора, бе? Адекватен ли си? Ти що нямаш? Мислих, че всички имат. Ага. Оп, уй, бе, бате, фокусите. Абе, пич, чува се някакъв хеликоптер да се притеснявам ли? Не, бе, това са на нощите прибират се, брат, не се притесняйте. С хеликоптер? Да, що? Да, ти ми си сериозен, аз тривам. Седи, бе, седи, бе, шо? Не, тръгвам си, бе, пич. Ти нямаш хеликоптер? Бе, да закараме, братле. Само с BMW-то, Mercedes-а, Audi-то, Porsche-то, Ferrari-то, Lambo-то, Maserati-то, кое? Прибира се молеца, вчера наше ми вика, едно момиче ме заговори, аз веднага, нали, казах, че си имам приятелка, така нататък. Да, слушаме. Добре, твоите вика. Ама тя продължи да ми говори. Викаме, добре, няма нищо, ти повече няма да я видиш, смисъл. Няма да имате никакви допирни точки. И то, нали, знаете, то има такова женско усещане, къде сме сигурни, че те повече няма да се срещнат. Просто. Е, не, това женско усещане. Въй, въй, въй. Разби ги. И после защо не са си свършили работата работниците? What the fuck? Плясни му един. И другото кученце се чуди какво се случва, на това му падна гласа. Припадам. Пича, който слуша музика вече, винаги. Аз си лягам, защото съм изморен наистина. Лека. Лека. Айде, лека. И сега слага слушалките. Моля си пуснете хичко музика преди си да спа. Да бе, нямам проблем. Но си. Айде, лека, може би. Лека. Може да пусна. Айде, лека ност. Какво трябва да стане тука? Айде, шио! Хооооооли! Дещите? What? Това? Мале, мале... Добре, че не утрепа някой. Check this out! Той ще пътува в бъдещето, я гледайте сега. Пах ти доброто. Когато си гладен, но си много пиян. Кума гледаш, давай пържулите. Пич играе Майнкрафт. Давай пържулите. И говори на хравата да дава пържулите. Кума гледаш, давай пържулите. Сърбите гърлото. Буквално. И аз го правя.
Кво става днес, бе? Какви са тия мръсни коли? Боже господи! Пича си е донесъл футюела от тях. Как това нещо е в движение? Лети карти. Кондуктор в градски транспорт. Е, Келеш, ти защо с автобуса с закуска и с сок в ръка, бе? Не виждаш ли какво пише и тук на този знак? Консумацията на закуски и на сокове не е разрешена в автобуса. Аха, кво ме гледаш? Я не ме заплашвай. Той я снима. Телефон, бе. Ей, ще го щупа този телефон. Кво ме снимаш? Е, на, снимай. Да ти се не знаят и децата да се не знаят. Давай, дай, взимай телефона и от земята. Е, значи, бе. Ей, сега ще изхвърля от автобуса като мръсно коти. Аха. Ще се обада в полицията. Ма на кога ще звъниш, бе? На кога ще звъниш? Ако без телефон, как ще звъниш? Папич, ще ви кача в интернет. Не ме заплашвай, бе. Тази кондукторка е луда. Е, я го сваляй, бе. Петре, я го сваляй от тоя. И сега идва охраната. Я се сама с Келешия. Я слизай от тук, бе. Слизай. Билети и карти за провер. Ей, очаквах да му вземе поне телефона. Когато ме попитат, ти как се виждаш след 5 години? Бате, ти тъжак ли справиш? Аз някак се гледам да избутам до събота. Когато ме попитат, ти как се виждаш след 5 години? Това е лошо. Когато поканиш баба си на къщата покрай езерото, няма баба повече. 1.45. Леле, ако сега беше при мен. Тя му излиза от гардероба, въй манячка. На мен нищо не ми става, когато ги смезвам с покол. Пича е откърти умивката лошия. Вау. Аватар дойде да спасява селото. Аз не искам. Пойме тука някаква жена пука балони. Браво, браво. Мъжът ще се повтори ли? Добре, това не го очаквах. Моля. Ау. Жена ти ще те убие. Направо ще те обезглави. Пи и пуши всеки ден, вика ми, дръж се с мен като с принцеса. Мила, ти си пират, не принцеса. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.